Здравейте, хора! Днеска е новият ми влог. Сега отиваме да видим едни сладоранчета. Чувате ли това? Това е радостта им. Сега ще дойдат след 3, 2, 1. Ето сега ще ги видите. Ето ги! Вижте ги сладоранците. Да! Вижте ли какви сладурци са? Ей, това е майка ми. Сара, кажи здравей на хората. Кажи здравей. Срамежлива е. Срамежлива е. Я вижте. Това е Джени, а това е принцеса. А кучето ми е Сара. Имаше и те са 4 бебенца. Да видим другите. О, виждате ли това? Е, това е моето. Джеймс. Това са Джеймс. Дет сега яде. Е, това е Сара. Аз се ги обичам много. Не суруйте, бе. Сара понякога такава е. Е, това е техния дом. Преди живееха тук, а сега живеят на уют. Нали така, Сара? Добре, сега ще видим къде е така. Добре, хора ти ги няма. Каква е дебеланка? Много е слабава. Чувам ги. Не. Добре. Мисля това да е клипа за днес. Надявам се да ви е харесал. Опа, да. Има и още едно нещо. Линка долу в описанието. Можем да намерите. Да. Виждате ли това? Опа! Потъна ми крака. Вижте го. Потънал ми. Тук да не скъпваме много вътре, защото ще паднем, ще се пребием. Виждате ли виждате? О, боже. Стъпим тук сега. 100% ако стъпим върху нея, ще се пребием. Айде да видим обаче. Аз ви казвам ви. Джеймс. Това е мечка. Що се мечка? Абе, тате, да знаеш де са кучетата? Къде са другите 4? Другите 2? Колко кучетата? Само 2. С Сара и Джеймс стават 4. Но къде са малките? Издриваме ги. Да видим отвора на комшиите. Един чехъл. Не. Така ще ме споставите. Сега ще направя влог, който ще бъде за... Вижте отгоре как ще се види. Ето сега. Това е моята къща. Ето тук е моят двор. Ето там това синьото е колата, това силата е гаража. Ето сега отиваме към терасата. Ето тук е стаята ми. А това тук, виждате ме, тук е един мост, надолу нагоре. Виждате колко високо сме. Сега отиваме на терасата. Виждате колко е. Така. Ще го видим без. Красиво. Добре, аз смятам да се подбирам. Чакаме една игра да дойде. И аз не знам каква да е. Сигурно ще бъде някаква. Сега се поздравим един специален човек за мен. Чакай да стъбля обувките. Шит. Виждате ли при мене как? Така изглежда хубаво.
Ето, значи, като влезем, ето тук си оставям обувките. Много обувки. Ето е стаята ми. Чакай да светна. Това е PlayStation, контролера, телевизора, компютъра. Малкото момиче, казира здравей. Здравей! Един чипс, леглото ми и кучия печка. О, да! И блокачи. Така. Сега се приготвим за... Че извинявам се, че са клачи, но няма друг избор. Добре. Опа. Ще оставим раницата. Така. Ще оставя за малко и така камерата. Да видите. Така. Виждам, че се е записало. Така. Сега ще погледаме малко телевизия. Ауч. Хайде. И сега ида моят гост. На пост. Включил съм нос. Ама нещо му е пост. Че ви тук копчето. Не. И едва ли. И прави друго. Мами! Кажи здравей на хората. Майка ми ръкомяха. На моето. Сега ме прегръща. Иска да ме убие от гушки. Как изкара, не искам. Добре, мама, изкарах. Надраска ли си, бе, мама? Не съм. И ме жди, мамо. Да, мами. Не искам да се засрамвам пред хората, но Що? може да ми пуснеш тук такова. Телевизора ли? Да. Ми аз не разбирам, бе. Ето там едно копче. Добре, до тук сме. Ето тук е кухнята ни. Нещо добре? Не. Виж така. Вау. Свети. Не. Хубавото на мой телефон, който мога да заснемвам е, че има дълги минути и е поправка. Да, това беше. Това ли дадат за телевизия? Plastic and Zombies. Няма да казвам марка на играчките, защото да не правим реклами. Адисън се е настала добре. Ще видим. Кенди, излъга майка ми. Мамо, кажи какво ти каза? Да се съсредоточим над прическата ти. Кенди е загубенячка. Знам, че тя ще загуби. А сега се престори да изненадам. А сега да наступим уши. Ще престанеш ли? О, Хенри! Виж кой е разбрал за свещбата и е дошъл да помогне. Уха! Капитан Бен! В нашата къща! Отново! Моят син Хенри. Да, спомням си! Добре, мисля, че това трябва да е Защо си тук? За клипът. да защитя майка ти. Добре. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако съм ви показал стаята си, цялата къща, кучетата си. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. И който не се е абонирал, да се абонира. И да ме последва във Facebook, Twitter и Instagram. Най-вече в Facebook. Смята, че той може да дойде. Така, това беше всичко за мен. Ай, чао! Самата истина. Да не направиш. Тинь!
Привет! От тебе